Кажи Сладурче, сладко, там се премести, напусна ни. Следващото нещо, което имам за вас, е свързано с Виктория Бекъм, която разбрахме, че миналата седмица, въпреки че не си го представяхме, може да се усмихва, за което благодарим, че ни изпратихте такива снимки. И разбрахме, снимки. Че не трябва да го прави. Също така, единодушно решихме, че е по-добре да не се усмихва. Съжалявам, че го казвам, но така си е. Следващото нещо, което ще ви покажа, е свързано с купонът, който вдигнаха в нейна чест британското списание Vogue и нейният страхотен съпруг, бившият футболист Дейвид Бекъм. Тя качи видео, в което се забавлява. За първ път аз виждам Виктория Бекъм. Аз изключително отблизко съм следяла нейната кариера, тъй като малка тя беше един мой страхотен идол. Това, което виждате, се случва в една много яка дискотека в Лондон, която съм имала страхотното щастие да посетя в студентските си години, но няма да ви разказвам за това, защото е срамно. В тази дискотека по случай купона на Виктория Бекъм са сервирали коктейл Виктория Бекъм, който е бил с текила и чили. И аз като един фантастичен, страхотен фен на... Не съм фантастичен и страхотен, но съм голям фен на текилата, да се поправя. Искрено съжалявам, че не са ме поканили. Напомня малко на Боби Михайлов в дискотека. Да, за странен танц. За съжаление, не мога да чуете песента, на която тя танцува. Тя танцува на Spice Girls, което е култово, просто да видиш. Ама виж как танцува, ние това коментираме. Според мен е на няколко коктейла Виктория Бекъм. Аха, това е вече след текилата. Да, според мен е на няколко коктейла, но коя съм аз да съм най-малко от всички мога да си да някой. За количеството коктейли. Да. Утре имам текила за теб. Тук в слушалката ме питат колко текили мога да изпия. Аз утре специално ще нареда шотове там пред теб и започваш, за да видим с какви новини ще приключим. Да, на коледното парти на нова телевизия ще ви покажа. Знаеме тази история и разказва се. Да, няма да. Няма да разказваме сега, но можеш да разкажеш за студентските си години в тая дискотека, но ако е много срамно... Не, не искам. Все още, дайте ми малко време. Следващото страхотно нещо, което искам да ви покажа. Навярно ви е изключително важно да знаете коя е най-следваната личност в Инстаграм и за да не се чудите, аз ще ви покажа сега. Това е Селена Гомес, която също така е носител, притежател всъщност на най-харесваната снимка в Инстаграм. И вчера тя подобри рекорда си, има нова най-харесвана снимка в Инстаграм. Това ли е? Това е снимката. Реших да ви я покажа, защото то не е нещо особено тази снимка, но пък смятам, че Илян ще оцени... Коктейла. Да, наистина много секси лимонче има на чашата. Не се прави, каза, че размера има значение. Забелязваш и други неща, не само коктейла. Размера на лайковете. Колко са лайковете? 10 милиона. Да, към 11. Божичко, аз не видях. Да. Аз си позволих да... Те са от ромската махла в България, според мен, защото нали беше дошла тайно в България и то съвсем скоро беше. С мисия, да. И беше, знаеш ли това? Не, няма. Еми, виждаш ли, аз да те информирам. Какво правиш в това поле интернет, като никаква информация не получаваш? Какво ще ти разкажеш? Ние се видяхме тогава с Селена. Тя каза, че ако иска да си подобри рекорда на лайковете, трябва да качи селфи с мен. Аз предпочетах да не влизаме в светлината на прожекторите, затова се задоволява само с сламки и декултета. И затова само с 10 милиона, ако се беше снимала нещата. Да. Това е много ценно, смисъл. Всички тези личности се занимават с сериозни социални каузи. Точно такова беше идването в България. Ами само си помисли, все пак Селена Гомес. Да, абсолютно харесвана идол, да, на млади хора. Да, в подкрепа на... по-различни хора. На малцинствата, да, така да го кажем. Тоест всички тези изследвания и това влияние, което тя има, вероятно не е само заради това, че може да си пуска хубави селфита, че е популярна, известна. Има и предвид, това е един от най-големите плюсове на популярността. Да, точно. Че можеш цялото внимание, което е генерирано и концентрирано върху теб, да го насочиш към нещо смислено. Да, да, точно. Апелирам повече от нашите плеймейтки да се насочат към... ромските махали. Да, където има място. И сега, най-жъртата ми тема, вие направихте интелектуално. Сега, какви хора сте? Не знам. Искам да ви кажа, че аз направих социално проучване. Коя е най-харесваната снимка в профила, в Инстаграм профила на Гала? Секо, ако може да я видим. Ма защо бе? Нека. Това е втората най-харесвана снимка в профила на Гала. Чудехме се да покажем ли... Да, това е най-харесваната снимка.
Реших да видим и в моя профил коя е най-харесваната снимка. Смятах, че това е единствената ми снимка. Айде, махнете тази снимка сега. Искам да кажа за кучето. Това беше в началото на сезона ни, в старта на сезона ни, когато репетирахме тук, не знам в този момент дали бяхте в студиото. И това кученце, което обикаля тук между студията отвън, влезе в студиото. Блага, нашия стейдж менеджер, каза: я иди при Гала. И то така, аз бях седнала на дивана, не е ясно защо, ме позна животинката. Дойде и седна в краката ми и аз написах: дано да ни е успешен сезон, нещо такова под снимката. И написаха всички: годината на кучето е страшно успешно, всичко ще е прекрасно. Кучето, да. Сега мисля да му направим и инстаграм страница. Позитивните неща е, че дори кучетата ни познават и знаят на кого да отидат. Освен кучетата и котките. Да, тук има една страхотна котка, която се разкарва в студиото. Преди една седмица се разкарваше с мишка в устата. Това може всички природозащитници да бъдат втрещени. Как може котка да ни е смешна? Няма ли празни продължители на делото на Роси Кирилова? Това на кафе и на животните с любов. Да, аз реших да видя коя е най-харесваната снимка в моя профил, като бях убедена, че това е единствената ми снимка по бански, защото без да се хваля, аз имам с какво да се похваля, но не беше снимката ми по бански. Това е снимката, в която обявявах края на първата си седмица като част от екипа на кафе и съм много щастлива, че съм тук, само да го кажа. Няма значение. Следващата новина, която не е чак толкова важна като това, коя е най-харесваната снимка в Инстаграм, е свързана с това, че певицата Ариана Гранде, не знам дали ви е позната, но много хора я наричат малката Марая Кери. Наистина фантастичен глас има. Та, дръжте се здраво, сензацията е голяма. Тя си е купила мини прасе. Може ли Цеко да види мини прасето? Благодаря ти. Шехотно мини прасе. Да, спеше си с Макс, мисля, че се казваше неговото. Мисля, че това е прасето, главен герой в Господин за един ден. Да, което изяде паметник. Това беше малкия слон от Странджа планина. Да, прилича на него. Трябва да си довърша, извинявайте за прасето ми е много важно, тъй като много дълго време съм имала желанието да си имам аз мини прасе, намирам ги за много симпатични. Направих проучване, което показа, че много от мини прасетата, които се продават, всъщност не са мини прасета и като пораснат стават огромни. Показвам ви едно от прасетата, които следвам в Инстаграм, едно от най-популярните. Това е Естер, която първоначално са си я купили като мини прасе, но не знам дали може да си представите колко е огромна. Естер е огромна и има над 500 000 последователи, но това не е чак толкова много за прасе. Има прасета с много повече милиони последователи. И да, това звучи много метафорично. Прасетата имат последователи. Тук цяла България дойде ли Коледа да почва да последва прасетата, така че това не е кой знае колко сензационна новина.